Здравейте, аз съм Чудомир Григоров и ще ви представя един бърз урок относно това как трябва да клякаме правилно. Естествено, различните видове работни позиции, широчината на разкрача и посоката на пръстите натоварват по различен начин краката и глутеуса. Има най-различни видове клек, но аз ще ви покажа класически вариант, който според мен е най-щадящ за ставите и има по-голям акцент върху натоварването на седалището. При този вид клек широчината на разкрача е горе-долу на широчината на раменете, като пръстите са леко отворени в страни. Тръгваме с седалището назад, а не с колената напред, като по време на изпълнение на клека тежестта е разпределена на цялото стъпало, като се стремим да не отделяме петите от земята и да не пренасяме тежестта напред към пръстите. Торса се превежда леко напред, за да имаме по-добър баланс, но гръбначният стълб остава изправен. Стремим се да не разтваряме или събираме колената, като през цялото време на изпълнение на упражнението колената не трябва да преминават линията на пръстите. Макар и да не е лесно, научете се да владеете простите неща до съвършенство. След това всичко останало е много просто.